Скъпи зрители, колеги, къде отиваме сега? В Hell's Kitchen. Отиваме в Hell's Kitchen. Сега ще видим Деси, която ни очаква вече там. Къде точно в Hell's Kitchen? Защо? С кого ще ни срещне? Не знам. Здравей, Деси! Здравей, Гала! Здравейте, уважаеми зрители на Кафе! Ние се намираме тук в студиото на Hell's Kitchen, където обикновено се случват доста така горещи неща. Освен рецептите, че са горещи, и страстите. Обаче, вижте сега, мен ми е най-интересно, преди да разберем какво точно правя аз тук, че виждам Светла и Никола нещо правят. Какво гледате? Добро утро! Добър ден! Френски десерти. Кога ще се научим? Не може ли? На Ален Дюкас. Може да сме тук, виж, в кулинарния кампус във Франция. Да, ама ходи ти до Франция, пари за билети откъде? Не може един французин да ни изпрати тук? Малко се понаучим. Може и да ни пратят командировчица. Гала, ще ни уредиш ли един сладкар французин да видим как стават тия десерти? Моля ти се, ние сме послушни. Мисля, че вече ви е уредила. Така ли? Да, и той е тук. Сигурна ли? Я да видим. Я да видим къде е. Сега. Le voilà, както казват французите. Здравейте, бонжур. За нас е чест и удоволствие, че сте тук. Предполагам и за тях. C'est un plaisir pour nous que vous soyez ici. C'est aussi un grand honneur pour moi. За мен също е голяма чест. Да представим и нашият преводач. Стефан Стоянов. Това са едни наши много добри готвачи. Най-добрите за мен C'est лично. nos meilleurs cuisiniers, du moins à mon avis. Да, готвачи. Готвачи, нали? Да. Но искат да станат сладкари. Ще станат ли? Est-ce qu'ils ne deviendront pas d'ici? Ah, mais écoutez, s'ils ont le plaisir de goûter à la pâtisserie, automatiquement, Стига да опитате веднъж със сладкарството, ils vont pouvoir s'adonner à ce beau métier. ще може да му съдадете напълно. Това е един занят, който се заслужава. И добре, тогава заедно да ни направите нещо. Ще се пробвате, нали? Ами, хайде, давайте. Oui, alors le but aujourd'hui, c'est de faire voir comment on peut faire des citrons givrés à la maison, sans un matériel particulier. Целта днес е да видим как може да направим ледено лимонено сорбе вкъщи, без особени специални материали, нещо, което всеки може да направи вкъщи. Наистина? Възможно ли? C'est possible? Oui, c'est possible. Et on Напълно е възможно. de suite, vous allez И ще voir. започнем сега веднага, ще видите. Donc pour cela, je vais juste couper le haut de mes Просто citrons отрязвам горната част на лимоните et je vais ensuite les creuser и след това ще ги издълбая, pour récupérer la chair du citron. за да може да вземем месото. Une fois que c'est fait, И веднъж, когато това е направено, je vais pouvoir plonger mes citrons d'abord dans de l'eau salée. ще потопя лимонните кори първо в солена вода. Le sel est là pour enlever le côté amer du citron. Солта е тук, за да отнеме така горчивата страна на лимона. Donc je vais mettre 100 grammes de sel dans 1 litre d'eau. Слагам 5 грама сол в 1 литър вода. Et une fois que j'aurai donné une ébullition, И веднъж като заври, je vais faire la même chose avec le sirop. ще направя също с сироп, вече сироп сладък. Donc le sucre et l'eau, Тоест вода и захар. 1 litre d'eau et 100 grammes de sucre. Те ще помагат. Литър вода и 5 грама захар. Et donc ça sera prêt et je vais les mettre de suite au freezer. И като това е готово, веднага ги слагам в фризер. Comme ça, je vais pouvoir les préparer pour tout à l'heure quand je vais mettre ma préparation. И така ще са готови за след малко, когато ще сложим вътре това, което ще приготвим. Donc pendant ce temps, През това време je vais mettre mon sucre слагам захарта et mon eau и вода à chauffer pour faire une meringue italienne. да се затоплят, за да направим италиански меренг. Докато готвим, мога ли да ви попитам и други неща? Да говорим за рецептата, хем за вас като цяло. Ah oui, bah, si vous voulez. Разбира се, ако искате. Avec plaisir. Виждам тук, че на визита ви има лого на едно училище. Alors, il y a le logo d'une école parce que je travaille dans cette école. Има лого на това училище, защото аз работя в това Le училище. chef exécutif des écoles Ducasse Аз съм изпълнителен директор на училищата Дюкас et le directeur de l'école de pâtisserie, la plus grande école de pâtisserie au monde. и съм директор на En France. най-голямото училище по сладкарство, което се намира във Франция. Има ли там български ученици? Est-ce qu'il y a des étudiants bulgares? Oui, bien sûr. Et nous avons разбира се. 2 étudiants en bachelor, Имаме двама студенти в une бакалавър, étude de 3 ans. които следват за Et 3 години. Всичко ли е наред? voilà. Donc là, le sucre est Да. prêt. On va pouvoir le Тук mettre захарта е sur вече le готова. planteur. Можем да го изсипем върху бъдлеците.
Аз имам и друг въпрос. Какъв е символът на френското знаме на корката ви? C'est une distinction propre à la France. Това е отличие, което е особено за Франция. C'est un diplôme qui a lieu tous les 4 ans. Това е дипломиране, което се провежда на всеки 4 години. Donc on passe des sélections pour arriver en finale. On n'est plus que 10. С сериозна селекция, защото на финала сме с 10 души едва. Et un ou personne ou tous peuvent devenir meilleurs ouvriers de France. И от тези 10, един или всички, или пък може би никой, може да стане най-добрият работник на Франция. Et à ce moment-là, le diplôme est remis et la médaille est remise par le chef de l'État. И дипломата и медала се връчват от президента. Parce qu'on devient les ambassadeurs de notre pays au niveau culinaire et au niveau de tous les produits que fabrique la France ainsi que le matériel. Защото ставаме истински посланици на Франция, кулинарни посланици на цялата страна. Знам, че сте спечелили и световно първенство за правене на сладолед в Римини. Championnat mondial pour de la glace. Tout à fait. Donc là, c'était à Rimini. Donc j'ai participé au championnat du monde. Беше световен шампионат, наистина. Mais bon, avant, il faut passer des sélections aussi. Donc il y a eu les championnats de France, les championnats d'Europe et la Coupe du Monde. Но преди това има естествено селекция, т.е. френски шампионат, европейски шампионат и после световния. Voilà, et donc ça consiste à la glace, mais aussi à la sculpture sur glace, aux entremets glacés et tout ce qui va avec. И се отнася до сладолед, но също така и за сладоледна скулптура, сладоледни ястия и всичко, което може да се отнася до сладоледа. Тук шеф Ангелов и всички, с които се срещахте със Светлето, с Никола, как са? Добре ли? Moi, j'ai eu le plaisir de goûter sa cuisine. Имах удоволствие да опитам от тяхната кухня. Et c'est extraordinaire. И наистина страхотно. Voilà, j'ai été ravi et vraiment plus que surpris de ce que j'ai pu manger et de la finesse des mets que j'ai mangés. Бях много приятно изненадан и най-вече от финеса на всичките ястия, които ми бяха предоставени. Добре, продължаваме. Продължаваме, да. Alors maintenant, nous allons prendre... La meringue est prête. Super, Меренгът е готов, благодаря. Et donc maintenant, ce que je vais faire, je vais préparer ma préparation de citron. Сега ще подготвим самата лимонена съставка. 120 грама de jus de citron. 120 грама лимонов сок. 120 грама d'eau. 120 грама вода. Je vais mettre 15 grammes de fécule de maïs. 15 грама царевичен нунишесте. Voilà. Et je vais mettre le miel. И добавям и мед. Voilà. Et donc on va épaissir tout ça. И всичко това ще го затоплим, за да се сгъсти. Donc ici le but c'est de faire épaissir et de juste sucrer ce qu'il faut. Целта е да сгъстим и да подсладим точно колкото трябва, да не прекаляваме със сладкото. Et donc quand c'est prêt, je mélange dans ma meringue italienne. И когато е готово, го добавям към италианския меренг. Alors je vous conseille quand vous la faites de la faire froide, qu'elle devienne froide pour pouvoir mélanger ensemble. Съветвам ви, когато го правите, меренгът да е студен, така че може по-лесно да се разбърка. Готвили сте се в много ресторанти Мишлен. Различно ли е там отношението, изискванията по-големи ли са? Oui, bien sûr. En fait, il faut répondre à l'exigence des convives. Трябва да отговорите на, естествено, изискванията на клиентите. Donc, il faut avoir beaucoup de connaissances et de techniques pour pouvoir répondre à leurs demandes et leurs exigences. Трябва да имате много знания, да владеете много техники, за да може да отговорите на всички техни изисквания. Que ça soit des gâteaux qui montent à 3-5 mètres de haut. Дали ще са торти, които стигат до 3 до 5 метра високи. Ou des gâteaux sans œufs, sans farine, sans sucre. Или торти без яйца, без брашно или без захар. Voilà, pour répondre aux exigences des allergènes. За да може да... Да, защото има всякакви изисквания, най-вече алергени, примерно. Voilà, donc voilà, vous voyez, regardez ça, ça épaissit. Сгъсти се. Très bien. Et donc là maintenant, il ne nous reste plus qu'à mélanger ceci avec la meringue. И сега ни остава само да го разбъркаме с меренгът. Аз имам и друг въпрос. Знам, че има италиански корени. Италианските или френските десерти, кои харесвате повече? Est-ce que vous préférez les desserts italiens ou les desserts français? Alors, je préférerais les desserts français. Предпочитам френските все пак. Alors, pourquoi? Parce que la France est le berceau de la pâtisserie. Защото Франция е малко ли повече люлката на сладкарството. Et à ce niveau-là, on fait très attention sur le sucre et la matière grasse. И всъщност много внимаваме както с захарта, така и с мазнините. Donc, toutes les nouveautés, toutes les tendances partent de la France. Et donc, c'est important de ce côté parce que derrière, ça permet d'apporter beaucoup d'innovation. Всички нови тенденции тръгват от Франция. Всъщност това ни позволява, работейки по този начин, да вкараме доста иновации в сладкарството. Добре, и още един въпрос. Как решихте да станете сладкар?
Ah, j'ai toujours voulu être pâtissier, donc c'est Винаги си искал да бъда tout сладкар. petit. От съвсем. Alors c'est pas la pâtisserie parce que je n'aime pas la pâtisserie, mais c'est la création de partir de farine ou de sucre Не толкова това, че обичам да ям сладкарство, колкото да създавам с захар, с брашно et de faire un gâteau qui va mesurer 3 ou 4 mètres. и да направя висока 3-4 метра торта. Et donc pour moi c'est cette création artistique qui m'intéressait. Et puis après, en grandissant, j'ai appris à apprécier la pâtisserie, à découvrir les saveurs. Точно тази артистична страна ме привлече най-напред, а после, когато с израстването, се научих да оценявам и самото сладкарство, самите вкусове. Et devenir plutôt gourmet que gourmand. И да стана по-скоро гурме, отколкото лакомник. Да, разбрах. Да продължим сега. Voilà, donc là, regardez. Là, Вижте сега. c'est devenu froid. Ici, c'est Истина, froid. тук е Tout студено. simplement, on va mélanger ensemble. Просто ги смесвам заедно. Et regardez, je vais juste délicatement, Съвсем деликатно, comme ceci. ето така, разбъркваме. Alors, n'ayez pas peur, si c'est un petit peu liquide, ce n'est pas grave. Не се страхувайте дори да остане малко по-течно, не е страшно. Voilà. Vous avez vu, c'est fait. Видяхте колко J'ai бързо plus qu'à стана. couler dans mes citrons. Si vous ne voulez pas couler dans les citrons, vous pouvez le couler dans des coupes en verre. Сега остава просто да го излеем в лимонните кори. Ако не искате да е в кора, може да сложите в стъклена купичка. Je l'ai fait aujourd'hui avec le citron, mais je peux très bien le сега го правя faire с лимон, но avec des oranges, des mandarines, може да стане même с de la fraise, портокали, мандарини или de la framboise. да напълним примерно ягоди също des така. fruits de saison. В зависимост от кой плод е сега в сезона. Voilà. Donc, regardez, on les a passés au congélateur. Те са минати през фризера, т.е. студени са, замразени са. Voilà, et je vais les remplir. Сега Et, ще ги напълня. alors, c'est simple hein, pour les remplir. C'est simple, Voilà, просто. je vais juste Вижте. les comme ceci. Просто изливам вътре. Alors, vous pouvez prendre des citrons plus gros, il n'y a aucun problème. Естествено няма проблем да вземете и по-големи лимони. Voilà, on va les replacer au congélateur. Връщаме ги в фризера. Et ensuite, vous voyez, on va obtenir des citrons comme ça. Alors, j'ai fait exprès de les Резултата déplacer un petit е peu. този. Специално така отхлупих хапака малко. Et donc, regardez, voyez l'appareil, comment il va être une fois qu'il est congelé. Вижте като замръзне веднъж по-нежен. Est-ce que je peux vous faire goûter? Oui. Искате ли да опитате? Regardez, allez, Вижте. je me permets. Ето така, ако позволявате. Donc, vous voyez, c'est très léger. Вижте, много е лекичко. On a juste le goût du citron. Имаме Donc, лимонния вкус. donc, moi, je vous propose tout Предлагам ви simplement просто de le dresser sur l'assiette. да го сервираме в чиния. Alors, j'ai fait exprès, comme c'est quand même un dessert méditerranéen, Това все пак е средиземноморски десерт. je vais mettre un tout petit peu d'huile d'olive. Ще сложа съвсем малко зехтин. Ça va accompagner le côté acidulé du citron. Това ще придружи добре киселата така страна на лимона. Voilà, vous voyez, je vais sangler l'assiette comme ceci. Je vais prendre un tout petit peu de miel. Със съвсем малко мед също така ще Donc, украся. le but, c'est pas d'en mettre beaucoup, c'est juste Целта не е да сложите много. pour apporter de temps en temps un côté un petit peu sucré. Просто добавяме още малко така съвсем сладка част. Et donc, nous avons la chance d'avoir des belles noix, donc je vais profiter. Имаме късмет тук да имаме орехи, ще се възползвам от тях. Comme ceci sur l'assiette. Просто Très simple. съвсем просто. Et si vous avez la chance d'avoir des feuilles de citron, И ако имате късмета да имате и лимонени листа, regardez, je vais juste graisser un petit peu la feuille pour qu'elle soit bien brillante. просто я омазнявам малко, за да може да е блестяща. Comme ceci. Ето така. Et je vais venir la piquer dans mon И citron. ще я забуда тук в лимончето. Перфект. Voilà, un dessert très simple, Съвсем прост десерт. très vite fait Много бързо става et très bon. и е много вкусен. Добре, благодаря на Никола, благодаря на Светла, благодаря. Merci beaucoup pour votre Довидо. Благодаря много за вашата помощ. Благодарим. Гала, уникално е. Просто наистина е уникално. Може да не виждате повече десерти. Научили сте се? Пробвай ги. Това е от нас. Благодаря, Деси. Наистина беше много интересно това, което видяхме. Виртуозна демонстрация. Лошото не мога да разбера как нашите репортери се или опитват вкусни неща, или ходят по прекрасни места, или някъде по света обикалят
Не е много справедливо. Ние обикаляме от студио на студио. И никога нищо не носят. Да, така е. А те живот си живеят. Обаче, ако не ме лъже визуалната ми памет, краткосрочната такава, той не използва много сложни продукти, обаче опита и класата на шефа направиха това ястие да изглежда доста скъпо самоуверен в един ресторант. Хубава цена би му взел и сега разбирам защо, защото е намесен човешкия фактор. Но това видео ми напомни една истина, която не трябва да си избиваме от главите, когато става въпрос за екология. Нека да пазим тази планета, защото това е единствената планета в Слънчевата система, на която има десерти. Защото от НАСА пращат разни роботи на Марс, аз там тирамису не видях. Баглава не видях, само някакви каманаци. Така че нека да пазим тази планета, както го правят едни много готини хора от Кайро. Вижте сега каква готина идея имат. Стартъп компания в Египет преобразуват нейлонови турбички в плочки за строеж, които не само са плочки, но и са по-здрави от циментените такива. Не мога да ви обясня точно какъв е производственият процес. Предполагам, че много силно се компресират въпросните турбички, така че да се образува по-стабилна консистенция, което Юли с голямо браво, защото с един куршум по този начин се убиват два заека. От една страна Египет е най-големият замърсител на Средиземно море. 77 000 тона пластмаса се изливат от страната на фараоните в Средиземно море, а от друга знаете, че строителството произвежда много големи въглеродни емисии, така че това е едно много наистина природосъобразно решение, за което ги поздравяваме хората, защото и ние ще намажем цялата работа. Между другото, екотемите са много важни. Аз даже още вчера исках да ви кажа една новина. Проблемите с водата, например, водните запаси непрекъснато намаляват. Излезе много тревожен доклад на ООН и даже в момента при един ден се откри много голяма конференция в Ню Йорк. Тя тече 6500 делегати, има 100 министри от цял свят. Защото, както казва и генералният секретар на ООН, водата, която е кръвоносната система въобще на планетата, намалява все повече и ние вампирски я източваме. Това е пак проблем, който не е точно превръщането на найлонови турбички, но е нещо, което е свързано с отношението към природата, с глобалното затопляне, с замърсяването. Утре мисля, че е деня на земята, ако не се лъжа, така че знаете какво правим на този ден. Аз се надявам и индийците да вземат тази технология, защото знаете около полуостров в Индостан, там какви страхотни купчини има в океана, които са в Индийския океан, с точно такива пластмасови отпадъци. И това е нещо, мисля, че за първи път е намерен начин да се преработват и да се създава нещо наистина полезно. Това е страхотна новина. Наистина, че вече по такъв начин говорили сме и за устойчивата мода, колко е важно да навлиза все по-широко в нашия свят. Но аз пък много държа да ви покажа една страхотна фотография и от Джонас Питърсън, австралиец. Но сега ще ви изненадам. Ще ви покажа едни русалки. Но тези русалки са по-различни, защото сега, хайде да си признаем, винаги сме свикнали да виждаме млади с червенокоси. Тук са възрастни дами, които са прекрасни и всъщност това е нещо като негова запазена марка, защото той в последно време започва да снима само възрастни хора, и мъже и жени в най-различна среда. Ето, като русалки преди това, неговата колекция от снимки беше пролетно настроено пред един дом, но наистина е изключително. За това, което е по-интересно, че всъщност може би така, като гледаш, ще кажа, че този човек цял живот се занимава с фотография. Не, в последно време се занимава. Преди това е работил за рекламни кампании, писал е много текстове към реклами и е много добър разказвач на истории. Оттам идва неговата идея да обвърже фотографията като хоби и това, че умее да разказва истории и да прави тези шедьоври. Може би това е причината сватбените му фотографии, в които се разказват най-много истории на живота на двама души, да са едни от най-популярните. Това е бабата на Ариел, реално. На мен ми харесва фокуса върху по-възрастните жени и между другото снимки на възрастни хора са много по-излъчващи история. $1750 е твоя. Слагаме точка на живота си тук, в това студио и в този студиен комплекс. 4 сезона от живота на кафе бяха тук. Сега се местим в нова сграда. В понеделник ще ни видите в любимото си студио, но на ново място. Чао до понеделник, дейте!